Рейд мапа. Сега ще оставим един клонинг така. Един клонинг тук. Един. Бегай. Смяна. Смяна. Видя. Дай да застанем. Е, тук. 10 секунди до следващото. А, така. А? Виждаш ли, ма не ма виждаш? Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална крийница в играта Call of Duty Cold War Prop Hunt, или както аз го наричам, виртуална крийница. За хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5, един път ние сме предмети, се крием от другите хора, един път ние сме човек и търсим предмети за убиване. Имаме 3 рунда по 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може да се ориентираме долу-горе къде се крият хората. Затова не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идват известия всеки път, когато кача нещо ново. Така, скъпи приятели, паднахме се на един от любимите ми мапове, а именно това тук е рейд мапа. Сега ще оставим един клонинг така. Един клонинг тук. Един клонинг тук. И ние ще застанем и тук така. И ще видим дали някой ще ни намери. По принцип тук обикновено няма камъни, но ще видим какво ще се случи. Хубавото е, че имаме право на още две смени. Тоест, когато натисна копчето да стана друг предмет, аз не знам какъв предмет ще ми се падне. Всичко е на случайен принцип. Първото посвиране е след 20 секунди. Започнаха да ни търсят играчите. Ето първият рунд, както виждате. Един от нашите вече умря, когато изпише това lay low, това означава, че един от нашите е умрял. Я да видим, някой ще дойде ли насам. А, ето един човек. Добре, подмина ни, което е супер, че не ни забеляза. Ето го посвирването. Именно от това посвирване хората се ориентират ние долу горе къде се крием и един вид ни издава. И когато след това другия рунд ние ще бъдем човек, ще търсим предмети, съответно ние ще се ослушваме за това посвирване, за да може да намерим предметите и да ги убием, естествено. Имаме една зашеметяваща граната на предмет. До то как не ни видя? 4 секунди до следващото посвирване. Бегай, смяна. Смяна. Клонинг. Ето къде да стана. Бегай, зашеметяващата грана там така. Опа! Какво става? Обърках ли те? А? А? Ева от тук. Добре. За сега не ни видя. Дай да застанем. Е, тук. Е, така, тук ще застана. Надявам се никой да не ни види. Трима живи останахме. Нямаме повече смени, нямаме повече зашеметяващи гранати. 20 секунди до следващото. А, така. А? Виждаш ли, ма не ма виждаш? Бъдете сложени, ето го посвирването. Някой идва. Добре, пак не ни забеляза. Това ни е най-големия враг. Той ни изтърва. Доста го разигравахме. Добре. 15 секунди до следващото посвирване и 48 секунди до края на рунда. Ето го колегата. Той ни забеляза, между другото. Затова се спря. Ние сме на второ място по точки. 3 секунди до следващото посвирване. Някой хвърли за зашеметяваща граната. О, не е доста силно посвира. Ето го коля. Добре, то не ни видя. Остават 25 секунди до края на рунда. Този от нас ще умря. Трябва да оцелеем, трябва да оцелеем. 15 секунди. Двама сме живи, аз и още един колега. Надявам се да не го убият.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей сме, окей сме! Добре, ето спечелихме рунда. Успяхме да останем живи, което е супер за нас. Добре, скъпи приятели, пренасяме се на един друг мап, на един кораб. И сега виждате как сме този предмет. Само че къде да му намерим местенце за скриване. Тук има такива кутии. Я само да видим насам. Не, смяна. Не, това бялото топче. Добре, чакай, сега ще опитам да направя нещо. Ех, не можах да застана там, ама... Добре, чакай сега. Да дойде и тук. Не мога да си намерим я смяна. Добре. Това е добре. Един клонинг тук. И ние ще застанем ето тук. Той е един клонинг тук. Трябва да застана някъде, където има... Добре, не знам как се отървахме. Обаче се отърва. Ето къде да стана и така. Имам ли коник? Няма. Тоест не знам как не видя. Честно. Честно не знам как не видя. Не знам и как се отървахме. 15 секунди до първото посвиране. А до следващото посвиране, извинявайте. Ей така. Ще застана. Да сме по-незабележими. Доста добре се слива тук с тази част на кораба. Да си дойдем на място, да не се занимаваме с глупости. Добре. Добре, не ни забеляза. 5 секунди до следващото посвиране. И 40 секунди до края на рунда, да се надяваме да ни намерят и да си останем живи. Добре. 25 секунди до края на рунда. Добре, ни подминаха. Айде, още малко. 10 секунди до края. Последното посвиране. Добре сме. Супер. И ние сме best player. Ние сме best player. Добре, скъпи приятели, надявам се днешното видео да ви е харесало. Затова не забравяйте да... Чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. И не забравяйте да погледнете моя плейлист с тази игра, която е само събран за вас с виртуална криеница. Бъдете живи и здрави, приятелчета. Чао.